Здравейте, приятели! Аз съм Рали от VTLC и искам да ви покажа какво пристигна в новата пратка от Сваровски. Ето ги тук всичките ни висулки взети заедно. Седат много блестящо и красиво. Сега ще ви ги представя една по една, защото всяка една от тях заслужава внимание. Искам да започна с моето любимо сърце. Това е Truly in Love. Сърцето, което е създадено от известния дизайнер Маниша Aurora, и това е в златна светлосянка. Както виждате, не знам дали се личи добре. Той има отзад специално покритие, което като се погледне отпред самата висулка, изглежда супер блестяща. Имаме вече в нашото магазинче и дивото сърце, което е в цвят червена магма. То също има отзад специално покритие, което го прави да блести, когато е погледнато отпред, да привлича най-много светлина. Това са снежинките. Имаме мънички снежинки в кристален вариант. Ето и голямата. Както и с ефект, който е северно сияние, който ето го ефекта отзад, не знам, да, мисля, че се вижда добре. Има ефект отзад, който отпред като се погледне, прави цялата снежинка да пречупва светлината във всякакви цветове. Има и в мъничък вариант. Перфектна за направата на обици. Другото, което искам да ви представя, вече е иновацията от Сваровски, която е есен зима 2012. Това е от една страна деним, който е много красив син цвят, който наподобява точно дънковия цвят, и антично розово, което не е онова крещящо розово, а напротив леко винтидж, много красив цвят. Тези иновации се вдъхновяват от градската среда и мисля, че цветовете са просто невероятни. Нови висулки за нас са също така и графичните висулки, като тази е пак деним синя и кристал, които невероятно отразяват светлината. Също така имаме и такава висулка, която отново в цвят, тя тип круша в цвят деним. И овалното манисто, което просто е невероятно. То пречупва светлината също по невероятен начин с множество фасети. Надявам се и вие да сте завладени от отблясъците на Сваровски. До скоро!